Até tam se gazdičte. Има излъжа, ма излъжа, за съм пика. Аз съм глупа, аз съм нещо, не ме кисяло. Нека си ти досега. Мамечка, извинава, пошукава. Три сата, че купали тия старте оки. То ли истото? А шага, босилен. Пишикта ми пукна. Оти, три изпива. Келнер донеси още една бира, айде тук. Три изпива и изпия. Аз ке да чекам тебе цял вечер. Кстати, за тази пелосвеник, а? Арнолд клик е дейто, що си го поръча. Инче, сите чакри ми ги отваря воя дейна и сите ге точки ми ги допират. И кога кая направиш тази работа? Дека беше, обясни ми, дека беше сега ти до сега, а? Дека види мишките ми поръсна, види, вълна на мишките ми поръсна, ти до дека дойде. Ма не бърш, не ми обясни, не ми обяснави, тъй да слушах, значи. Погледни са верглишко ти, Citroen, дизел на зимно време, значи няма поводаляне, песко. Слушай, аз завършвам край, с тебе, аз съм край, финито, фин конец, аз завършвам с тебе. Погледни са каков си муцка ти тече, ко ти куче без сила да има. Песко, ти не си вакциниран, ти си превакциниран. Не може. Може така бе, добре. Песко, добър вечер. Абе, не ли ти кажах да не яеш 2 сата, 3 анестезии ти коде? То беше много загнан зъб, тъй като пшубъркиш. Добър ли си са? Ти са удояли зъбоце, а? Докторе, значи тежка шашма са те си. Зъбот ми се удоя, ама сега яйцата ми остана надуване.